Аз съм сота джика. Къде да знам? Аз съм легитимирай се просто и това е. Така. Дай сега твоите документи. Момент, сега ще чакай един момент. Тук не, още няма да чакам. Чакай, как да бръкна с билата? Дай документи. Давам ти документите веднага, сега. Така, това ми е червения паспорт, казвам със Стоян Колев. Това съм жива легенда в България. Ти си полицайка, която му трени мен. Сега, ай, дай моето момиче. Генгста съм, но аз съм мафиот интернешнъл, говоря 7 езика, бия се. Отличат ма. Генгста съм, аз съм Ахил Троя. Значи паспорта. Направо ми. Излязах и пак, защо ми застана така гадно да ми мотреш? Ето, заповядай, паспорт имам на хотел, не се крия от никой от нищо. Така, момент. И просто ти ма караш да поведай цялата чанта. Искай пистолета, има грамни. Като си много генгста и си кралицата на юга. Айде, защото ти е работа, дето преш. Заповядайте. Подкрепление, викаш паспорт. А ще ме арестуваш сега за какво дош? Заповядай. Сега ще ме арестуват за, примерно, че си давам паспорта и си ходя на хотел и този ми крещи и, примерно, съм Саймон Джи. Аз не мога да разбера просто. Какво ще правим? Мъжът не трябва за състояние, говори с мен пред дипломатическото представителство, трябва. Кой ще се действа? Никой няма да се действа. Кой спори с теб, що се дразниш с мен и що го правиш? Не, не, ще ми хвърляте тук. Никой не ти хвърля. Съм била, откъде да знам, полиция пише? Активна лента за движение, спирате и крещите пред дипломатическото. Никой не крещи, аз бях в колата. Аз искам документи за самоличност. Окей, заповядай, ето. Вие започвате да ме обиждате. Не е така, има камери. Не е така, съм на лайв записана. Аз го записвам в момента. Заповядай. Нищо не се е случило. Слизам на хотел и тя ми вика какво искаш, пък аз не съм говорил нищо. Защо? Аз съм на лайф, аз 400 човека ма гледа, това ми е бизнеса. Имам документ, аз съм гражданин на Република България, имам хотел, имам резервация, заминавам на летището. Момичето се е помислило за Брус Уилис. Аз съм казал една дума и тя ми вика, спрете, и аз нито пише полиция, аз мисля, че тя е на будката на Софи. Аз съм била Софи. Откъде да знам, пише ли полиция, извинявай се. Мохни за малко. Заповядайте паспорта ми. Имам паспорт за това. Какво имаш паспорт, това какво като ти крещиш заради теб се случват тези неща? Пропуск нещо. Какъв си? Ей, ще дразиш ли цял вечер? Ти ма взе да ми плащаш котел и сега ми се правиш ли? Ти какъв ми се правиш, Мишок? Почваш много да ма дразиш, братле. Ето и това стана аз съм тук. Да, бе, тук що са нас, ама котел ни сме приятели. Тя ми говори, ми се прави на мутра и ми вади пистолет. Защото аз да записвам съм най-известен човек, държавата отиш си в господари на ефира, генгста ще е. Как, какво бараш за пистолета? Грамима? Ама не легитимирах с карта, аз защото вие ме наричате сота джика. Ми кова си, ни пише полиция. Ето, няма полиция. Аз ви обясних. Коя си ти полиция, няма на кабин. Аз не мога да го видя, аз си пия бирата, снем да хотел, ти ми мутрееш. Вие хвърляте чанти. Как ще хвърлям, оставих си бирата. Има камери, брате, записвам. Тя е аз съм много това. Искам да разбера. Той бил световно шоу. Не, няма да го спра, не можете да ми вземе телефона. Да сети, съм извършил престъпление. Моля ви се, аз съм на хотел. Ако не съм задържан, е непроверима справка, всеки ден ме проверят. Оня ден дойдох, се изпъха полицаи с автоматите там, защото там гангстери ме отнятаха. София дам въпроси с ней, брате. Ето ги райните на видео ме отнятаха. Така, в момента трябва да дам показания. София Запад, пък ти ще гръмне един шамар вече, педерас. Ааа, къв цирка, че това е истина, е жена. Ти кри ли са в хотела под перлието? Дойдох ли 30% с автомати? Имах ли? Да. Генгста. Е, мафиотското кино е това. Полиция, генгста ще... Дай ми му трябва другата за това. Иска да се бият шини за тос. Идва той джудже, той не може да се би, мастия. Ще ва прибия, аз съм Ахил Троя, сега ще отида да взема меча, ще ги избия. Аз съм Дънкан Маклан, ще взема душата им. Спрете се. Ай. Окей, чао. Моля ви се. Тя сега се смее, пък се скарах. Не дай си изпия бирата. Ай, чао. Тя го направи, брате. Ай, отидам да пия бирата. Добре, пи. Чувствай се. Супи.